Čakaj. Ajde, druskaj se, dej. Pa sa najtopite hora na celata zemlja. Един за друг. С мене? Никога. О, май вече не ми е интересно, ще го махам. Айде, дече, паметта ми отива. Споко, 4 гигабайта. Ема, не е силно. Не е силно. Има деца отзад, не е силно. Ще те тръсна. Миранда, за какво дойде, баб? Ми те иска да се возят. Тя да се вози там, Миранда! Миранда! Вижда ли ме с мен? Не силно! Казах, не силно. Хайде, бе! Не викай, моля ти се. Главата ме бои. Как децата са тук, не могат да са друсат едно. Изчезни ми от погледа ме. Виж. Къде си, ма? Кукумявко. Иди, направо това стана електрошока. Де па. О, Лили! Сега трябва да го изтъркам! Няма да го изтъркам.